Кои са приятелите, хората, които са до теб през целият ти този дълъг път към успеха? Приятели, смятам, че трябва да бъдат хората, които казват това, което мислят за тебе. Тези хора, които са искрени. А могат да бъдат голяма част от тях винаги с семейството, защото семейството няма да ти спести и да ти каже да те поздрави за успеха или да ти обърне внимание, че си се провалил някъде. Много е важно човек да се държи отстрани не от глашата и от ласкатели, а да има хора, които му дадат правилна оценка за самия него, за да може да се поглеждаш отстрани, защото ние хората някой път се забравяме как изглеждаме отстрани и е добре някой да те спре. Аз имам достатъчно такива приятели, които ме учат на това търпение от